Това беше моя топ връх на моята планина. И аз му викам, Лаза, Лаза. После след мача ми вика, видели как ти оставих. Нали? Помощник треньора е съдя, свири фал. Оттам му скача Рио, оттам му скача Вида. Почва да му вика, да бе, ти нормален ли си, бе? Всякакви епитети. По бойща се стигаше по време на терена. Да. Берба, боли ме да ти го кажа, ама няма да играеш. Добре, няма да играе, окей. Okay. You're not on the bench. Нали, не си на скамейката, не си в групата. И държа стола е така и усещам как искам да щупа стола. Ти каза Манчестър Юнайтед. Е, това е момента, човек. Идва Манчестър Юнайтед. Може ли преди да говорим... Какво става? Не. Да, дай му! Знаеш ли, че цялата държава беше в това настроение, като разбрахме тогава в 12 часа си подписал с Манчестър Юнайтед. Цялата държава беше в такова настроение. Ние се питахме едни други. Видя ли, знаеш ли? Това беше моя топ връх на моята планина. Това ли си чувствал като връх? Да, това бе. Това е велико чувство, човек. Това е момента, в който се случваха нещата, момента, в който си казах, ето, след толкова години изкачване на стълбата, не толкова години, но кариерата ми, в която вървеше по възходяща линия, изкачвайки стъпалата, без да прескачам някое, нали, се отплати с труд и с талант, разбира се. Това беше моя начин на успех, това беше моята планина, това беше моя връх. Като се редяхме в тунела, преди да излезем на стадиона, нашия отбор, другия отбор. И аз винаги бях последен в опашката, нали, 11 човека. И това беше толкова разликата от другите отбори, в които играех. Излизаме, Манчестър Юнайтед, другия отбор, който и да беше по това време. И аз наблюдавам другия отбор. И ги виждам как гледат нашия отбор. И пред мене са Роналдо, Руни, Тевес, Сколс, Гигс, Рио Фърдинанд, Евра, Вандерсар. И аз ги гледам как другия отбор ги гледат тях и само дето не си изваждат за книжките за автограф. И аз седа и си гледам и си викам, ами ние вече сме били, бе. Да, ние вече сме победили. В момента, в който стъпиш с облекалнята на Юнайтед, която аз го направих, и аз пътувам с колата вече към облекалнята, И си мисля, сега какво ще влезна, какво ще кажа, къде ще седна. Като ги видиш. Да, на кой ще кажа здрасти първо. Почва вече да си мислиш някакви такива работи и тук вече влиза пак метафората с затвора. Нали? А, така. Ти отиваш тук на най-големия затвор. Нали? Ако може да го кажем, с най-великите инмейтс вътре хора. Да. И ти не можеш да си позволиш да покажеш слабост. А това е много ключово. Защото покажеш ли го, те всички са победители. Те бяха спечели требала тогава. Да. Те всички вътре са победители. Егото им е до небесата. Нали? И ти трябва да се опиташ да се доближиш до това колкото се може повече. Дори да не си на същото ниво все още, да покажеш, че си там да се бориш, да сравноваваш, че не се плашиш. И го показваш хем с облекалнята по начин на говорене и държане, хем най-вече на терена. Там го показваш. Ако не го покажеш, ще те смачкат, няма ти обрани, няма да вземат на сериозно. И ето, защото това е манталитета на победителя. Беше ми напрегнато, разбира се. Чувствах се така радостен, развълнуван, заслужаващ и в същия момент леко напрегнат. Точно заради тези неща. Ако ще кажа, ако ще направя, ако ще на кой ще такова. Но всичко мина окей, защото тези хора, когато си победител, ти караш и другите около себе си да се стават победители. И в 1 часа през нощта на предния ден, когато свърши цялата сага и главата ми беше станала ето такава, и си изморен най-вече психически и като мине адреналина, рухваш и физически. И аз като си седях, защото се разделихме с менеджера, нали, вече щастливи, и всеки в стаята си в хотела, и аз седа и гледам през прозореца, вече изморен и гледаш точка. Даже не мислиш за нищо, се чувстваш доволен. И в същия момент, бам, ще седам 8 съобщения на телефона. И аз си викам, сигурно в България някой ми чисти. Да. И поглеждам, бам, welcome to the team, Berba, нали, Ryan Giggs. Също съобщение, Пол Сколс, Гари Невил, нали, Рио, всички тези футболисти. И аз... И аз седа, гледам и си викам, мамка му, как са ми намерили номера, бе?
Понеже и немат откъде, нали? Да, как са ми намерили номера, бе, майките си. И в същия момент после кажеш... Баси, майката. Не, по-скоро. Как съм заслужил такова уважение? Ама ето, виж, приветстват ме в отбора. И така се прави по принцип. И всички последствия бяха много отворени и винаги са били всъщност към новите момчета. Значи хубавото на Юнайтед беше, че нищо не е лично. Всичко е на терена в името на победата. Тоест, това означава, че може да си кажете някои неща. Не, някои. Те побоища се стигаше по време на терена. Да. Всичко в името... Какъв хъс човек е това? Абсолютно. И след тренировка, като свърши, след матч, ти имаш твоя отряд, момчетата в отбора. Но в същото време момчетата си имат семейства, приятели, друг живот. Тоест всеки си отива в неговия друг свят. И никой не държи сметка, ма ти що не дружиш с мене? Що? На никой не му прави впечатление. Важно е, като сме на терена, тогава вече да дружиме заедно и всеки за другия да се бори в името на отбора. И тази воля за победа се проявяваше на мачовете, но преди това на тренировките. Той таки, защото на тренировките имаме мачлета. Играеме мачлета. Значи до такива ситуации се е стигало, защото искаш да победиш. Един от помощниците винаги беше съдия, от помощник-треньорите. Да. И когато се стигаш до такива мачлета, винаги има напрежение. Били сме се, псували сме се, удрили сме се. Тренировки. Видич не цепеше басмана никой. Няма значение кой си. Видич, да, Роналдо. Роналдо, кой аз или който идваш, той те дигаше във въздуха. Дигаше, путка ти материна. Някакви фалчета, някакъв фал по една тренировка. Помощник треньора е съдя, свири фал. Оттам му скача Рио, оттам му скача Вида. Почва да му вика, да бе, ти нормален ли си, бе? Всякакви епитети. Той не може да не смее да каже нищо, каже нещо на Рио Фърдинанд. Моли му кажеш. И на Уейн Руни. Да. И той само, а ти нормален си? Свирил съм. Дава обратен. От друга страна почва друг. Абе, как така, бе, човек? И отиват към него и то много пъти се е случвало. Еми, свирете си, айде. И си тръгва. Това помощник тренера. Да, и ти ако си отстрани и с някакъв нов отбор ще гледаш, ще кажеш, а това Юнайтед ли е детска тук градина? Обаче ние си продължаваха с мача. Да. Си вика, всеки си вика, оди си, къде не искаш. И си ритъм. Да, и ние си продължаваме да си играем. И тази воля за победа, нищо, че си изразяваше по такъв начин, който изглежда смешен сега, но самия момент не е, защото страстите са много нажежени. Но свършиш ли тренировката? Да. Приключва се. Нищо лично. Нищо лично. Нищо лично. Аз мога да съм те псувал до девето коляно на терена. Това е в името на победата. Свърша тренировката, ние сме приятели, защото знаем за какво се борим. Идва мача, включваш по същия начин. А, така. Викат ти, псуват ти. Те колко са ме псували и викали по мене. И аз ако го взема лично и да се свия и да кажа, ама добре, те ще ме размажат. Обръщаш се, казваш му същото, продължаваш в името на победа. Тоест надъхвате се един друг по такъв начин, който е типично за футболистите начин, нали, малко по-вулгарен. Но това ви бута напред. Защото ако го приемеш лично, няма да е в никаква полза на абсолютно никой. Той вкарва 5 гола в един матч на отбор във Висшата лига, на Блекбърн. Това не е Родопа Смолян. Нали сте наясно? Това е Блекбърн. Вкарва 5 гола, става от, как се казва, от чужденците, които са вкарали изобщо. Който вкара 5 гола. Да, точно така. И се прибира в къщи и вика, теба майка му можеше 6. Това, само твоята глава мога да го роди това нещо. Имах възможност, това наистина. Това е велико чува. Имах възможност, че ще да бъде много хубаво. Щеше да бъде много хубаво да бъда единствения в клуб с 6 гола. Как? Но... Два хетрика в един матч. Но виж, на отбор от Висшата лига. Да, но някой път футбола, колкото и дава, може да бъде така леко несправедлив и брутален. Да, много несправедливо това. Не. Вместо 6 е ужасно. Не по тази форма, прав си, не по тази форма, по друга, но в моментите, в които съм реализирал... Извинявай, само това е срещу Ливър. Махни ги тия гола, точно. Ти е срещу Ливърпул. Е, този го остави, може да го махнеш. Този не знам как видя топката от главата на Руни. Просто не знам как реагира така. Пусни го. Е тука. Как усети, че минава, бе? Ами, защото... Това е ненормален гол, човек. Е. Гикс. Де. Това става за милисекунди, човек. Сега ще ти кажа как. Защото... Рейна стои и гледа, а? Ей, гледа. Виде, браво на Рейна. Тук влиза момента с топката от едно време пред блока.
Инстинкт. Да. Тоест ти като започнеш по-рано с тези навици, които развиваш, както аз развих с топката, следа, хвърлям следа, хвърлям следа, нали аз постоянно следа топката. Да. Правейки го това постоянно през цялата си кариера, аз съм развил навик да виждам топката и да следа. Един вид да забавям, ако щеш движението на топката, дали в съзнанието или по друг начин, и аз знам къде точно ще падне и как ще падне. Следователно... Това е... Той скача, бе, човек. Да, той изглежда, че ще я удари. Точно това тук ми помага момента, в който аз вече следа топката, знам каква е траекторията, знам, че ще ми дойде на мене. Знайки, че ще ми дойде на мен, аз му казвам. Аз му казвам Лаза. Нали ние му казвам, Лаза му викаме. Лазар, той Лазар, така се казва. Лазар, да. Лазар. Лаза. Уейн, на Уейн, такъв да. Уличен Лаза. И аз му викам след, зад него съм. Лаза, Лаза, ливет, ливет. Да. Са, дали ме чуи нещо, защото виждам, че прави нещо. Е, така. Той си замахва, човека да, си я вкарва. С перчема, да. Той наш какво си вика? А ти лази. Да. Аз не имам Лаза. Аз скачам. Ти ще лазиш. И... Да, да. И аз му викам, и Лаза, Лаза. После след матча ми вика, видели как ти оставих. Нали? А той му висна. А той ме вижда, защото нали, по-нисък от мен и така нещо. Но както и да е, тя аз си виждам, че ще дойде. Викам Лаза, сега дали остави или не. Да. И тя вече пада към мене. И тук е момента, в който навиците се отключват. Е, и аз е. Играйки футбол по такъв начин цял живот. Да. Ми беше една идея по-лесно да импровизирам. Защото това е чиста импровизация. Да. Няма да говорим за финала на Шампионска лига, защото много сте го там беше дъвкали. Болезен финал. Много си... Кое е било? Финала Шампионска лига, ако визираш това, когато не играх. Това визирам. Еми, това беше много болезнен момент за мен. Много болезнен момент. Това е един от моментите, в които просто не знаеш къде се намираш. Това е най-болезненият момент сигурно в моя живот. Професионален. Защото не заслужавах подобно нещо. Затова казах преди малко, че футбол може да бъде брутален на моменти. Наистина, нямаш хепи енд, нямаш край в някои от историите, не спечелваш Шампионската лига, нищо, че си пробвал три пъти. Просто няма щастлив край, бе. Няма. В някакви моменти. И трябва да го приемеш, защото не мога да върнеш времето назад. Mm-hmm. И това беше един от тези моменти, в които просто наистина не съжалявах, не заслужавах да не игра. Защото бях станал голмайстор на английската висша лига, на отбора си, в отбора на сезона бях включен. Тоест, спечелихте? Имах самочувствието, че откъдето да ритна топката, ще вкарам гол. Това е. А това за един нападател е от най-важното нещо, което мога да изпитвам. Да имаш самочувствието да знаеш, че каквото и да станеш, ще вкараш гол. А вие на кой стадион играеш? Беше финал? На Уембли. На Уембли? Mm-hmm. И на ваша земя. И беше много полезно на мен, защото ето, примерно, ти си сър, аз съм, той ми каза, ела да поговорим преди матча. И аз влизам в стаята, нещо мисля, че ми каже, започвам титуляр, защото, нали, станам за голмайстор. Бам! Берба, боли ме да ти го кажа, ама няма да играеш. Добре, няма да играя, окей. You're not on the bench. Нали, не си на скамейката, не си в групата. И аз вече тогава седа ето така и го гледам и не казвам нищо. Тоест аз не знам какво да кажа. И държа стола е така и усещам как искам да щупа стола. И държа и даже не си спомням дали казах why, но и защо. Да. Дори докато ми обясняваше, даже сигурно не чувах какво ми говори, защото знаеш, че каквото и да ми каже, няма да го приема. Просто няма да го приема. Защото беше незаслужено. И казвам и тези неща и излезна и аз продължах да седа. Тук сигурно седях 10 минути, щова стан в стаята и седа. И просто не знаеш какво да правиш в тези моменти. И седиш. И изпитваш всякакви вид емоции. И разочарование, и ненавист. И ярост, всички те, които могат да минат през тея. И събрах някакви сили, станах от този стол, извъннах там на хората, които ще идват да ме гледат, и като им го казах, и на тях им стана много неприятно. Даже казах на едно от момчетата, на този, който беше Алан в Манчестър Юнайтед, му казах, нали, викай ми такси, искам си тръгвам. Няма останеш и за да, не мога да останам. Кога да гледам? Само тук да още по-голяма болка да изпитвам. За хората, които... Обаче дойде едно момче, който също не беше в групата от отбора, вика, Берба, не го прави. Не знам, че ти е тъпо, знам, че ти е такова. Не го прави, повярвай ми. Не си заслужава. И аз нищо не му казах и той си тръгна и аз седа и си викам, мамка му. Сигурно е прав.
Почва да мислиш всякакви емоции, пак ти идват глати. И финално останах. Обаче гледах мача от съблекалнята. И докато гледах, тук пак са човешките емоции. Защото си казваш, еми сега ако спечелят без мене, а? Как аз толкова се борих и съм голмайстор, и сега ако спечелят без мене, аз без медал, ме баци тъпото. В същия момент искаш да спечелят. Защото си част от отбора. Тоест един конфликт се води в тебе, в който ти не знаеш на коя страна си. И в същото време си казваш, ай сега ако бях там, 20 кусур гола вкарах тази година. Толкова бях уверен и в същия момент, бам. Е, това са моменти, в които футбол може да бъде брутален и няма щастлив край.